Диана Терзиева работи като хигиенист и взима около 1000 лева заплата. Казва, че дори и да има увеличение, то вече е изядено от инфлацията и няма да помогне на семейния бюджет. Правете сметка, че дори на 1000 лева заплата, 12% колко са? 120. С 120 лева при това увеличение на ток, цени на хранителни продукти, да си ги държат тия 12%. Благодаря им. Синдикатите настояват освен за увеличаване на минималната заплата на 850 лева, увеличение да има и на всички възнаграждения в частния и държавния сектор. 23-та година бюджета 850 лева минимална заплата, 12-13% ръст на доходите поне и като цяло постигане на така загубената покупателна способност. В последните няколко години средната работна заплата в страната расте между 8 и 12%. Работодателите определят исканията на синдикатите като логични, но за да станат реалност е важно каква ще бъде икономическата ситуация в страната. Този растеж е напълно постижим, пак казвам, при равни други условия. Т.е. ако нямаме рецесия, ако нямаме ръст на безработица, т.е. предприятията да бъдат принудени да освобождават работници, това най-вероятно ще бъдат проблеми, които няма да доведат до ръст. За Антон Вълев, който е управител на аптека и лаборатория, трудно постижимо увеличение на заплатите за персонала му на фона на по-високите разходи. Разпространителите на лекарства и аптеките сме с ограничени държавни фиксирани наценки и ние не можем да ги променим. Ние не можем да променим цената на лекарствата, защото в момента се покачила инфлацията. Дори се страхувам, че на някои места започна и освобождаване на персонал. Синдикатите предлагат и въвеждането на необлагаем минимум, който да е равен на минималната работна заплата, с което ще се намали неравенството.